Hello again. Още веднъж здравейте. I am very grateful for the opportunity to share the word of God with you. Много съм благодарен за възможността да споделим Божието слово с вас. As I said this morning, these are things that I wish I had learned a long time ago. И както ви казах тази сутрин, нещата, които ще говорим, бих искал да ги бях преживял по-рано. We are coming into a time of crisis. Навлизаме във времена на криза. And we are not yet ready to be able to survive in that time. И трябва да признаем, не сме още готови, за да имаме възможност да устоим в тези времена. There is much that needs to be accomplished in the church. Предстои още много нещо да се постигне в църквата. And that can only be accomplished as it is accomplished in our individual lives. И това може да се осъществи едва когато се извършат тези промени в нашия личен живот. This morning we looked at the reality of the scriptures. Тази сутрин ние се поучихме от действителността, така както е заложена в писанието. That there is none righteous. А там се казва, че няма праведен ни един. There is none that does good. Няма нито един, който да върши добро. And we read there, let's read this again, Philippians chapter 2, verses 12 and 13. И отново искам да се върнем на Филипяни, втората глава, 12-тия стих. Philippians 2, verses 12 and 13. Стихове 12 и 13 от посланието към Филипяните, втората глава. Нека да ги прочетем заедно. Затова, възлюбени мои, както сте били винаги послушни, не само както при мое присъствие, но сега много повече при моето отсъствие, изработвайте спасението си със страх и трепет. Защото Бог е, който според благоволението си действа в вас, да желаете това и да го изработвате. It is God that is to work in us both to will. Бог е този, който действа в нас да желаем and to do. И да вършим. It is God who is to be performing the practical works in our lives. Бог е този, който трябва да извърши практическите дела в нашия живот. We read also Romans chapter 10 verse 3. В Римляни 10-та глава, 3-я стих. Четем следното. Verses 2 and 3. Стихове 2 и 3, простете. Римляни 10-та глава, стихове 2 и 3. Защото свидетелствам за тях, че те имат ревност за Бога, само че не според пълното знание. Понеже, ако не знаят правдата, която е от Бога, и искат да поставят своята, те не се покориха на правдата от Бога. This is our own reality. Това е нашата истинска действителност. We have a zeal of God. Имаме ревност за Бога. We want to do what's right. Искаме да извършим това, което е праведно пред Бога. But we may not have been working according to knowledge. Само че най-вероятно ние не действаме според истинското познание за това вършене. In my own experience, в моят личен опит, I was ignorant of the right doing that God wanted to do in my own life. Аз не знаех за вършенето на правдата и добро, такава каквато Бог желае да бъде извършена в моят живот. And I was trying to do everything myself. Опитвах се всичко да изпълня и извърша сам. But I was not submitting myself to the right doing of God. Само че не подчинявах себе си на вършенето на Божията правда. One thing that we need to understand. Едно от нещата, които трябва да запомним, да разбереме. Is that word submit. Е думата покорявам се. We need to realize that God is actually standing there beside us. Трябва да сме наясно, че Бог в действителност стои до нас. In a figurative sense. В един фигуративен смисъл.
And he is there with an influence that wants to work in our lives. И той упражнява едно влияние, което иска да действа в нашия живот. Let's look at that influence in Romans 6 verses 12 and 13. Да разгледаме това влияние в Римляни 6 глава, стихове 12 и 13. Римляни 6 глава, стихове 12 и 13. И тъй, да не царува грехът във вашето смъртно тяло, та да се покорявате на неговите страсти. Нито представяйте телесните си части като оръдия на неправдата, но представяйте себе си на Бога като оживели от мъртвите и телесните си части на Бога като оръдия, инструменти на правдата. Notice that word let. Обърнете внимание на думата нека. And in verse 13 there's another word yield. В 13 стих се казва да се оставим на на това влияние. This word implies that there is a force involved. Тези думи предполагат, че има действаща сила, която, за която те говорят. And we are to permit that force to work in our lives. И наша е отговорността да позволим на тази сила да действа в живота ни. Read also verse 19. Да прочетем и 19-я стих. Римляни 6:19. По човешки говоря, поради немощта на вашето естество. Прочее, както предавахте телесните си части като слуги на нечистотата и на беззаконието, което докарва още беззаконие, така сега предайте частите си като слуги на правдата, която докарва святост. Some people will ask the question. Някои ще зададат въпроса. How do I let God work in my life? Е, как да оставя Бог да действа в живота ми? The same way that you have let sin work in your life. По същия начин, както сте позволили на греха да действа в живота ви. We have no power but one power. Нямаме собствена сила. Има само една сила. There is only one thing that we can do. И можем да направим само едно нещо. And that is the power of choice. И това е силата на нашия избор. And we can choose whether sin or God are working in our life. И от нас зависи, но от нашия избор, дали грехът или Бог ще действат в живота ни. If we do not choose for God to work in our life, ако не изберем Бог да действа в живота ни, sin will work in our life. Тогава грехът ще действа и работи в нашия живот. Because both of these are an influence. Защото тези двете упражняват влияние върху нас. Jesus Christ said no man can serve two masters. Исус казва, че никой човек не може да слугува на двама господари. We can only serve one. Можем да служим само на един. And in the same way that we make a decision in our mind to serve sin. И по същия начин, както правим избор в ума си да служим на греха, we make a decision in our mind to choose for God to work. Можем да изберем с ума си, с разума си да служим на Бога. But we must recognize that there is a power coming from God that we can yield to. Но трябва да признаем, че има сила, която действа от към Божия страна, на която трябва да се поддадем, да се покорим. Where is the power? И тъй, къде е тази сила? This is what we want to look at now. Точно това е предмета на нашите разсъждения в този час. Because what we need is right doing by faith. Защото това, от което се нуждаем, е да вършим правда чрез вяра. How does faith bring us the right doing of God in our lives? Но как тази вяра ще ни доведе до възможността Бог да върши правото в нашия живот? Who is the perfect example? Кой е най-съвършеният пример? It's Jesus Christ. Това е Исус Христос. So let's look at the life of Christ. Затова нека се обърнем към живота на Господ Исус.
Philippians chapter 2 verses 5 to 8. Филипяни 2 глава, стихове от 5 до 8. Excuse my Bible is very old. It's crumbling. Имайте в себе си същия дух, който беше и в Христа Исуса, който като беше в Божия образ, пак не счете, че трябва твърдо да държи равенството с Бога, но се отказа от всичко, като взе на себе си образ на слуга и стана подобен на човеците. И като се намери в човешки образ, смири себе си и стана послушен до смърт, даже смърт на кръст. Jesus Christ was God. Господ Исус беше Бог. But he emptied himself and became one with us. Но той съблече царското си достоинство, за да стане един като нас. And he became obedient unto death, even the death of the cross. И стана послушен до смърт, дори смърт на кръст. That word obedient. Тази дума покорен, послушен. Again implies that he was yielding to the working of someone else. Отново предполага, че той предава себе си на влиянието на силата на някой друг. John chapter 5 verse 30 is very interesting. Много интересен е стихът в Йоановото послание, 5-та глава, 30-я стих. Йоан 5, 30. Нека да го прочетем. Аз не мога да върша нищо от себе си. Съдя, както чуя, и съдбата ми е справедлива, защото не искам моята воля, но волята на онзи, който ме е пратил. This morning we learned that we can do nothing. Тази сутрин разбрахме, че ние от себе си нищо не можем да извършим. Jesus Christ became at one with us in our experience. Исус Христос стана едно с нас в нашия живот. He himself says, I can do nothing. Сам той казва, аз не мога нищо да свърша от само себе си. You remember we read there in Philippians. Може би си спомните това, което прочетохме в Филипяните? That we are to work out our salvation. Че трябва да изработваме нашето спасение. With fear and trembling. Със страх и трепет. Afraid that we will be doing our own works. Да се боим да не би ние да вършим сами по себе си нашите дела на добро и правда. Look at Christ in our experience. Hebrews 5 verse 7. Евреи 5 глава стих 7. Нека да видим Христос като наш опит. Евреи 5 глава стих 7. Там се казва: Той е Христос, в дните на плътта си, като принесе със силен вик и със сълзи, молитви и молби на този, който можеше да го избави от смърт, и като биде послушан поради благоговението си. Jesus Christ was afraid of doing his own works. Исус се боеше да не би сам да върши собствените си дела. If he had performed his own works, ако той вършеше тези дела, he would not have been a perfect example. Тогава не би бил съвършеният пример. And our salvation would have been lost. И тогава нашето спасение би било изгубено. Where did Christ get his works from? Откъде е получил тези дела Господ Исус? John chapter 14 verses 8 to 10. Йоан 14 глава, стихове от 8 до 10. Филип му казва: Господи, покажи ни Отца и достатъчно ни е. Исус му казва: Толкова време съм с вас и не познаваш ли ме, Филипе? Който е видял мене, видял е Отца. Как казваш ти, покажи ми Отца? Не вярваш ли, че аз съм в Отца и че Отец е в мене? Думите, които аз ви казвам, не от себе си ги говоря, но пребъдващия в мене Отец върши своите дела. Who did the works? Кой върши тези дела?
It was the Father that did the works. Отец е вършил тези дела. Jesus Christ had righteousness by faith. Да, Исус е имал правда чрез вяра. His faith brought into his practical life. Неговата вяра всъщност се проявява в практическия живот. The very working of the Father himself. И това е самото действие на силата на Отца в неговия живот. Philip here asked Jesus to show him the Father. И ние виждаме как Исус иска да изяви Отца. And Christ, Филип иска да им изяви Отца. And Christ was grieved. А Христос е наскърбен от тези злами. He said to them, и казва им, have I been so long with you? Толкова време съм с вас. And you do not know me? И още не ме познавате? This is interesting. Интересно е да read John chapter 11 verse 27. Йоан 11 глава 27 стих. Казва му: да, Господи, вярвам, че ти си Христос, Божият син, който има да дойде на света. John 11:27. Yes, Lord, I too believe that you're the Christ, the Son of God. That's all right. I have the wrong reference there. That's okay. I'm going to just read it. I have the wrong reference, my apologies. Извинете ме, аз съм ви дал грешна препратка. Christ said that in some verse that all things are delivered unto me of my Father. Исках да ви кажа, че думите на Христос, всичко ми е предадено от Отца. And no man knows the Son. И никой не познава Сина. But he to him the Son will reveal him. Но онзи, на когото Синът би се изявил, би се открил. Sorry, no man knows the Son. И никой не познава Сина, but the Father. Освен Отца. Neither knoweth any man the Father. Нито някой човек е познал Отца. Save the Son. Освен Синът. And he to whomsoever the Son will reveal him. И онзи, комуто Синът би го открил. This is what happens when we become dependent on technology. Ето това става от нашата пряка зависимост от техниката. And we don't remember the scriptures where they really are. И не мога да си спомня точно къде са стиховете на Евангелието. And so God is reminding me just now that I need to practice what I preach. И сега Господ ми напомня голямата ми потребност от това да практикувам онова, което проповядвам. This scripture says that no man knows who the Son is. Този текст ни казва, че никой човек не знае кой е Синът. And no man knows who the Father is. И никой не знае кой е Отец. Save the Son, except for the Son. Освен Сина. And he to whomsoever the Son will reveal him. И онзи, на когото Синът би решил да го изяви. We do not know who Jesus is. Ние наистина не знаем кой е Исус. Jesus Christ emptied himself. Исус съблече царското си достоинство. And it was the Father that did the works in his life. И тогава Отец беше този, който вършеше всичките дела в Христовия живот. It is important that we know this. Много е важно да разберем това. Many Christians think that the Father in heaven, много християни смятат, че Отец на небето, is an angry man, някой сърдит човек, and he is watching you all very carefully, който наблюдава много внимателно всеки един, and when you are disobedient, he's going to punish you. И когато ти извършиш някаква простъпка, той непременно ще те накаже. And they think that Jesus Christ is like an older brother. А мислят, че Исус счита, че Исус е Христос е нещо като голям батко, като по-голям брат. And he is standing between us and the Father. И застава между нас и гнева на Отца. And he is protecting us. И ни закриля и предпазва. And he is saying, please, Father, do not hurt them.
И сякаш казват, молете се, Отче, не дей го наказва или не дей му струва някакво на зло. And because of this idea, и поради тази представа, many people are afraid to confess their sins. Много хора се боят да изповядат греховете си. Because they think that God is going to punish them. Защото си мислят, че Господ непременно ще ги накаже. But when we are reading of the life of Christ, но когато четем за живота на Господ Исус, when we are seeing in His life the beautiful love, когато виждаме този живот посветен на тази прекрасна небесна любов, and the mercy and the compassion, на милост и на състрадание, we are reading of the love and the mercy and the compassion of the Father in heaven. Ние самите тогава четем за любовта, милостта и състраданието на, на Бог Отец. You remember there was a man who was a paraplegic and was let down through the roof. Помните за случката с паралитика, за когото разкриха покрива и го спуснаха с въжета пред Исус. Everybody had told him that that was a punishment from God. Всеки при него беше казвал, че той страда като наказание от Бога. But what did Jesus say to him? Само че помните ли Исус какво му каза? Be of good cheer, thy sins be forgiven thee. Дерзай, синко, греховете ти са простени. It was not Jesus Christ who spoke those words. Не беше Исус, който изрече тези думи. It was the Father in heaven. Това беше Отец, нашия небесен баща. God is not someone who punishes people. Бог не е този, който наказва хората. There was a woman who had had an issue of blood for 12 years. Помните жената, която имаше 12 години кръвотечение. She spent all of her money trying to be healed. Похарчи цялото си състояние, за да може да получи изцеление. And one day she heard about Jesus. И тогава тя чува един ден за Исус. She went to him and she found healing. Отиде при него и намери изцелението си. She was an outcast from the church. Тя беше една отритната душа от църквата. Because of her issue of blood. Поради факта, че тя имаше ритуално омърсяване. She was considered as unclean. И беше считана за нечиста. But Christ said to her, но Христос си каза, go in peace. Иди си с мир. He didn't push her away. Той не отблъсна. And Ellen White actually writes that Christ put himself just close enough for her to touch him. Елън Уайт ни казва в книгата Живота на Исус, че Исус умишлено се постави на такова място, че да бъде близко до тази жена. There was a woman that was caught in the act of adultery. Жената, която беше уловена в самия акт на прелюбодейство. What do we do when we catch someone in adultery? Ако какво правим ние, когато хванем някого? We're very quick to condemn them. Много бързо го осъждаме. And call them whores and harlots. И ги наричаме блудници. But Christ said to this woman, но Христос каза на тази жена, I do not condemn thee. Не те осъждам. This was the Father in heaven speaking to this woman. В този момент самия Бог Отец говореше на тази жена. We must know this. И трябва добре да знаем това. Because we seem to be able to justify ourselves in treating others very harshly. Защото ние сме склонни да оправдаваме себе си, когато сурово се отнасяме към другите. And we do this because we think the Father is going to punish sinners. И правим това от убеждението, че Господ, Бог Отец ще накаже тези грешници. But Christ did not live his life. Christian did not live his own life. Христос не живя този земния си живот за себе си. The one who we think is going to punish people. Живот, за който ние си мислим, че би бил наказание за хората. Is the one who said I do not condemn you. Точно този, който имаше този живот, каза аз не те осъждам. This is a particular understanding that I teach in many places. Това е конкретното разбиране, което получавам по много места в света.
Especially in places where Catholicism has a stronghold. Особено на онези места, където католическата религия има много силно влияние. And I find it very sad that the wrong conception of the character of the Father is even coming to this church. И разбирам, че погрешното разбиране за характера на Отец е навлязло и в нашата църква. But when we will realize that the life of Christ was the life of the Father. Но когато разберем, че животът на Христос е животът на самия Отец. Our attitudes will change. Нашето отношение ще се промени. And we will not be afraid to confess our sins to God. Тогава няма да се боим да изповядваме греховете си пред Бога. He already knows what they are. Защото той вече ги знае какви са. But he is just waiting for us to admit it. Само че чака от нас да ги признаем. And when we do that, и когато правим това, he will say, той ще ни каже, I know, знам, I'm just waiting for you to acknowledge it. Само чаках от теб да го признаеш. And now let's work together to solve the problem. И сега нека работим заедно, за да решим този проблем. Never think that he's going to hell thunderbolts at you. Никога не си мислете, че той ще почне да ви замеря с гръмотевици. Now we need to understand this for the subject of righteousness by faith. Това е необходимо, за да разберем по-добре предмета на оправдание чрез вяра. Let's continue our meditation. Да продължим размислите си. Let's read John chapter 8 verses 28 to 29. Глава 8 на Евангелието от Йоан, 28 и 29 стих. Тогава рече Исус: когато издигнете човешкият син, тогава ще познаете, че съм това, което казвам, и че от себе си нищо не върша, но каквото ме е научил Отец, това говоря. И този, който ме е пратил с мене, не ме е оставил сам, а свършва всякога онова, което е немо угодно. Can you see how Christ was one with us? Виждате ли как Исус е едно с нас? He says, when you see me up on the cross, той казва, когато ме видите издигнат на кръста, you will know that I do not do my own thing. Тогава ще познаете и ще разберете, че аз не върша мои собствени дела. Because if he had done his own thing, защото ако той беше вършил негови собствени дела, as a sharer with us in our human nature, както е споделил с нас човешкото ни естество, he would have been running the opposite direction. Тогава би бягал в противоположната посока. You remember in Gethsemane he prayed, not my will but thy will be done. Помните молитвата му от Гецсемания: не моята воля, но твоята воля да бъде. His humanity did not want to go to the cross. Защото неговата човешкото му естество не искаше да отиде на кръста. But note there in verse 29, но в 29-я стих тук на 8-та глава вижте какво се казва. It says that he does always those things that the Father likes. Там се казва, че този, който ме е пратил с мене, и аз върша всякога онова, което е немо угодно. This is the same words as in Philippians chapter 2. Това са същите думи, които прочетохме от Филипяни 2-та глава. God was working in his son to will and to do what he liked. Бог действаше чрез своя син да желае и да върши онова, което бе угодно на самия Отец. But it was with fear and trembling in the son. Но имаше и в самия син страх и трепет. How did the Father work in the Son? По какъв начин Отец работеше и действаше чрез Сина? The first part of Hebrews 11 verse 6. Първата част на Евреите, 11 глава, 6 стих. А без вяра не е възможно да се угоди Богу, защото който дохожда при Бога, трябва да вярва, че има Бог и че той възнаграждава всеки, който го търси. Тия, които го търсят, извинявайте.
It is faith that enables us to do the things that pleases God. Именно вярата е тази, която ни дава сила да вършим нещата, които са угодни на Бога. Christ had righteousness by faith. Христос притежаваше правдата чрез вяра. And it is important that we know that. И много е важно да знаем това. Because in our next presentation, защото в следващата ни проповед, we are going to see that our salvation comes through Christ. Ще разберем, че нашето спасение идва чрез Христа. Whose faith is it that saves us? Чия вяра е тази, която ни спасява? It is the faith of Jesus. Това е вярата на Исус Христос. It is Christ's righteousness by faith that brings us righteousness. Именно Христовата правда чрез вяра е тази, която ни прави праведни. But let's look at what faith is. Сега да погледнем на това какво е вярата. Faith is something that is not fully understood by many people. Това е нещо, което не се разбира до край от мнозина. I want to help us in our understanding just now. Искам сега да помогна с това да разбираме правилно що е вярата. In the beginning, God said, "Let there be light." Началото Бог казва да бъде светлина. And there was light. И стана светлина. On every day of creation, на всеки от дните на сътворението, God said, "Let there be." Бог казваше да бъде. And it was so. И ставаше така. What can we learn from this? От какво можем да научим като урок? How was the heavens and the earth created? Как бяха създадени небесата и земята? Psalm chapter 33 verses 6 and 9. 33-ти псалом, стихове 6 и 9. Псалом 33, стихове 6 и 9. Чрез Словото на Господа станаха небесата и чрез дишането на устата му цялото им множество. Той събра като куп морските води. Защото той каза и стана, той заповяда и затвърди се. It was the word of God that created the earth. Божието Слово беше факторът, който сътвори небето и земята. God simply spoke the word, Бог просто изричаше Словото. And the very thing of which he spoke came into reality. И онова, което изричаше, се материализираше и ставаше реалност. Come to Isaiah 55 verses 10 and 11. Исаия 55-та глава, 10 и 11 стих. Защото както слиза дъждът и снегът от небето, и не се връща там, но пои земята, и я прави да произраства и да напъпва, да дава семе на сияче и хляб на гладния, така ще бъде словото ми, което излиза из устата ми. Не ще се върне при мене празно, но ще извърши волята ми и ще благоуспее в онова, за което го изпращам. The word that goes out of God's mouth, словото, което излиза от Божиите уста, will not return unto him empty. Няма да се върне празно при него. It, the word itself, то, самото слово, will accomplish the very thing that he pleases. Ще изпълни онова, което е угодно на Бога. Christ said that he does always those things that please his Father. Исус сам казва, че винаги върши онова, което е угодно на Отца. It is by the word that it is accomplished. И то се изпълнява именно чрез Словото. There is an example of this in Matthew chapter 8. В Матей 8-та глава четем за един такъв пример. Verses 5 to 10. Стихове от 5 до 10. Матей глава 8. Четем стихове от 5 до 10.
И един стотник, и като влезе в Капернаум, един стотник дойде при него и му се молеше, казвайки: Господи, слугата ми лежи у дома парализиран и много се мъчи. Той му каза: ще дойде, ще го изцеля. Стотникът в отговор му рече: Господи, не съм достоен да влезеш под стряхата ми, но кажи само една дума и слугата ми ще оздравее, защото и аз съм подвластен човек, имам подчинени на мен войници и казвам на тогова: иди, и той отива, и на друг: дойди, и той дохожда, а на слугата си: стори това, и го прави. Исус като чу това, почуди се и рече на уния, които идаха подире му: истина ви казвам, нито в Израиля съм намерил толкова вяра. This man wanted his servant to be healed. Този човек искаше слугата му да оздравее. And Christ told him, I will come to your home and heal him. Христос му обеща: ще дойда у вас и ще го изцеля. But the centurion said, you don't need to. Само че римският офицер каза: не е необходимо, Господи. Just speak the word only and my servant will be healed. Само изречи словото и моя слуга ще оздравее. What did he depend upon to heal his servant? На какво се е уповавал този господар, за да бъде слугата му изцелен? The word only. На словото. He recognized that in the power of the word of God, той призна с това, че в силата на Божието слово, was what was needed to heal his servant. Се криеше всичко това необходимо за изцелението на слугата. The word of God is alive. Защото Словото Божие е живо. It has power in itself. То само по себе си е пълно със сила. To do the very thing that it says. С която да извърши онова, което е изрекло. Christ was amazed when he saw this. И Христос беше изумен, когато чу за такава вяра. He said, I have not seen great faith like this. I have not seen great faith like this. Аз не съм виждал подобна силна вяра, казва Исус. Jesus Christ called this faith. Исус нарича това вяра. This man's dependence upon the word of God was faith. Упованието на този човек върху спрямо Божието слово беше факт. There are many people who study the scriptures today. Мнозина днес изследват Свещото писание. They spend hour after hour storing up the text in their mind. Часове посвещават на запаметяване на текстове в ума си. But there is no change in the life. Само че това не води до промяна в живота им. Why not? И защо? Because they don't realize that the word has power. Защото не са разбрали, че Словото крие в себе си сила. The life of Christ was not his own life. И животът на Исус тук на земята не беше неговия личен живот. It was by the power of the word that the Father worked. Защото този живот се живееше чрез силата на Словото, което Господ беше дал. When Christ studied the scriptures, и когато Исус изучаваше писанията, and he stored it up in his mind, и ги запаметяваше, he knew there was power in that word. Той знаеше, че има голяма сила в това дело. And that word worked in his life. В това слово, извинете, и това слово действаше мощно в живота му. Read Luke 24 verses 25 to 27. Лука 24, 25 до 27 стих. Excuse me. 24, 25, 27. Лука 24, 25 до 27. И той им рече: о, несмислени и мудни по сърце! Да вярвате всичко, което са говорили пророците. Не трябваше ли Христос да пострада така и да влезе в славата си? И като почна от Моисея и от всичките пророци, тълкуваше им писаното за него във всичките писания. In how many of the scriptures relate to Jesus Christ? А колко, каква част от писанията говорят за Исус Христос?
He showed them in all the scriptures the things concerning himself. Исус им показа във всичките писания нещата, които е трябвало да се случат с него. The entire Old Testament was the life of Christ. Целият Стар Завет всъщност беше животът на Исус. It was the life that the Father would live in his Son. Това беше животът, който сам Отец искаше да живее чрез своя син. You remember when Jesus Christ was tempted by Satan? Помните, когато Исус беше изкушаван от Сатана? How did he answer him? Как отговаряше той на изкусителя? It is written. Писано е. On every occasion, his defense against the temptations of Satan was the word of God. При всеки случай, защитата му срещу всички попълзновения на изкушението идваха от Божието Слово. Psalm 119, verse 11. 119? Okay. Псалом 119, 11 стих. В сърцето си опазих Твоето Слово, за да не ти съгрешавам. Here is the secret of Christ. Ето тайната на Исус Христос. And it is our secret too. И това е наша тайна. Jesus Christ hid the word of God in his heart. Исус пазеше дълбоко в сърцето си Божието Слово. And that word worked. И това Слово действаше. You remember we read in Psalm 33 verse 9. Помните, прочетохме в 9-я стих на Псалом 33. That when God spoke, че когато Бог изговори нещо, it was done. То веднага ставаше. When he commanded, когато той заповядваше, it stood fast. То се затвърждаваше. Have a look at the operation of the word here in John 14 verse 31. В Йоан 14 глава 31 стих намираме илюстрация на това как действа Божието Слово. Йоан 14 глава стих 31. Но това става, за да познае светът, че аз любя Отца и че както ми е заповядал Отец, така правя. Станете да си идем от тук. As the Father gave him the commandment, така както Отец му даде заповед, he did it. Така и той постъпи според тази заповед. The word worked immediately in his life. Словото веднага действаше в живота на Христос. As Christ studied the word, когато Исус изследваше Божието Слово, with a heart that was receptive to its influence, със своето сърце той беше изцяло възприемчив за влиянието на това слово. Day by day, и ден след ден, like turning from page to page, подобно на прелистването от страница на страница, the Father worked in the life of his Son by the word. Отец действаше в живота на своя син именно чрез словото. When Christ was in the wilderness of temptation, и когато Христос беше в пустинята да бъде изкушаван, and Satan told him to turn the stones into bread, и Сатана му каза да превърне камъните в хлябове, how did Christ reply? Как отговори Божия син? Matthew chapter 4 verse 4. Матей 4:4. Excuse me. You'd better read it in English. I can render it. Брати и сестри, Библията ми е страшно стара, ама не искам да се разделя с нея и затова трудно я прилиствам. А той в отговор каза, писано е, не само с хляб ще живее човек, но и с всяко слово, което излиза из Божиите уста. We cannot live by bread alone. Не можем да живеем единствено с хляб. We are to live by every word that proceeds out of God's mouth. А трябва и да живеем чрез всяко слово, което излиза от Божиите уста. We read that verse. Четем този текст.
And we think that if we want to have life, и си мислим, че ако искаме да имаме живот, we need to go and do what God says. Трябва да отидем и да изпълним това, което Бог казва. But the word that proceeds out of God's mouth, само че словото, което излиза от Божиите уста, has power and life in itself. Има само в себе си сила и живот. And what we are to do is to yield ourselves to that word. И това, което трябва да направим, е да предадем себе си на силата на това слово. When we are studying the scriptures, когато изследваме писанията, and we read what God wants from us in our life, и четем за това, което Бог иска от нас за нашия живот, that very word that we are reading, точно това слово, което ние четем, will work in our life to produce itself. Ще живее, ще подейства в нашия живот, за да възпроизведе себе си. There is a statement from Ellen White in Christ Object Lessons. В Притчи Христови има едно изказване на Елена Вайт. She talks about what our part is. Тя там говори за нашия дел в този процес. And we want some part to play in salvation, don't we? А и ние също искаме да имаме дел в този план на спасението. She says here. Тя казва: Our part is to receive God's word. Нашият дел е да приемем Божието слово. And to hold it fast. И да се държим здраво за него. Yielding ourselves fully to its control, и да се предадем изцяло на неговото управление, на неговия контрол, and its purpose in us will be accomplished. И тогава целта на Словото ще бъде изпълнена напълно в нас. The word of God will do it. Това ще го стори Божието Слово. We read this morning that what God had promised, тази сутрин четохме, че това, което Бог е обещал, He himself will perform it. Той сам ще го изпълни. The very promise itself, и самото обещание, will work in our life to produce the very thing. Ще действа в нашия живот, за да принесе тези плодове. You remember we looked at the Israelites at Mount Sinai. Спомнихте си как бяхме заедно с израелтяните в подножието на планината Синай. God promised to make them a holy people. Бог им обеща да ги направи свят народ. To take sin out of their lives. Да отстрани греха от живота им. But they said, "We will do it." Но те казаха: "А, ние ще го направим." Then God gave them the Ten Commandments. След това Бог им даде 10-те заповеди. And they said the same thing again, we will do it. И отново казаха: всичко, което е заповядал Господ, ще направим. Where did the Ten Commandments come from? Откъде идват 10-те заповеди? They proceeded out of the mouth of God. Те излизат от Божиите уста. They had power in themselves to do what God said. Те имат сами в себе си силата да извършат това, което Бог е казал. If the Israelites had faith, и ако израелтяните имаха вяра, they would have said, Amen. Щяха да кажат само: Амин, Господи. They would have realized that the law would keep themselves in their life. Тогава щяха да разберат, че Божиите заповеди щяха да се пазят със собствената си сила в техния личен живот. We've been making the same mistake. Но и ние си мислим, и ние изпадаме в същата грешка. We have been reading God's commandments and thinking we need to go and do it. Четем Божиите заповеди и си мислим, че запрятваме ръкави и отиваме да ги изпълняваме. But our part is to receive the word, само че нашия дел е да приемем Словото, and to let that word work in us. И да му позволим то да действа и да работи в нас. How does this work? По какъв начин действа то? It's simple. Много е просто. I want to read a statement from Steps to Christ by Ellen White. Искам да прочета един цитат от Пътя към Христос. Let us turn to the story of the paralytic at Bethesda. Нека да се върнем за пример в историята на паралитика от Бетезда. The poor sufferer was helpless. Бедният страдалец, горкият страдалец беше безпомощен. He had not used his limbs for 38 years.
не беше използвал крайниците си цели 38 години. Yet Jesus bade him, но Исус му каза: Rise, take up thy bed and walk. Стани, дигни постелката си и ходи. The sick man might have said, тогава болният би могъл да му отговори: Lord, if you will make me whole, I will obey your word. Господи, ако ме направиш здрав, тогава ще ти се подчиня на Словото. But no, но не. He believed Christ's word. Той просто повярва на Божието Слово. Believed that he was made whole. Повярва, че вече е изцелен. And he made the effort at once. И веднага направи усилия да стане на крак. He willed to walk. Той желаеше да върви. And he did walk. И наистина тръгна. He acted on the word of Christ. Защото веднага в послушание подейства според Божието Слово. And God gave the power. И Бог беше този, който даде силата за това. He was made whole. Този нещастен човек беше изцелен. Christ simply said to him, get up. Исус му каза: стани. And he chose to believe that word. И той избра да повярва в тези думи. And he immediately stood up. И веднага се изправи. Ellen White says in the next paragraph. Елън Уайт казва в следващия параграф. If you believe the promise, ако вярвате в обещанието, and this is any promise, а това означава всяко обещание, if you believe the promise, ако вярвате на обещанието, God supplies the fact. Бог ще осигури точно този факт. You are made whole. Вие бивате изцелявани. Just as Christ gave the paralytic power to walk, така както Христос даде сила на паралитика да проходи, when the man believed that he was healed, когато човекът повярва, че той е изцелен. It is so if you believe it. Това става възможно и е така, ако повярвате. Do not wait to feel that you are made whole. Не чакайте, за да усетите, че сте изцелен. But say, но кажете, I believe it. Вярвам го. It is so. Това е така. Not because I feel it. Не защото аз го чувствам. But because God has promised. Защото Бог го е обещал. Whatever the word is that goes out of God's mouth. Каквото и слово да излезе от Божиите уста. It will accomplish the thing. То ще изпълни изреченото от Него. Whatever God has promised. Каквото е обещал Бог, it will work in our life. То ще действа в нашия живот. But we need to believe it. Ние само трябва да го повярваме. And we need to know that the power is in that word. И трябва да сме убедени, че силата е в това слово. Then we can have an intelligent faith. Тогава ще имаме наистина една просветена, интелигентна вяра. The word of God becomes alive. Защото Божието Слово се превръща в живот. It's not just head knowledge anymore. То не е просто скрито познание. But it will produce itself in our life. А то ще се възпроизведе в нашия живот. Jesus Christ lived by every word that proceeded out of God's mouth. Исус живееше чрез всяко слово, което излизаше из Божиите уста. If we do the same, ако и не правим това, we will live the life of Christ. Ще живеем Христовия живот. And we will have very quickly what we need for salvation. И много бързо ще имаме всичко това, което е потребно за нашето спасение. This salvation comes through Christ. Това спасение е единствено само чрез Христос. And in our next session we're going to look at Jesus Christ. В следващата ни проповед ще говорим за Исус Христос. And ourselves. И за нас самите. And we're going to discover that there is a friend that sticketh closer than a brother. И ще разберем, че имаме един приятел, който седи много по-близо, отколкото може да си представим до нас. Because when that word was working for Jesus Christ, защото когато това слово действаше за Исус Христос, it was working for us. То е действало за наша полза. We want to understand that as well. И трябва това да разберем също. May God bless you. Бог да ви благослови.